Когато ни изпращаше насам, великият везир рече: Родопа е крепост. И когато се обърнете на връщане, трябва да видите само минарета и нито един кръст. Това ще значи, че крепостта е наша. Битката за Родопа е битка за бъдещето на империята. Когато си тръгнал тук, неверници вече няма да има. В тая планина името българин трябва да се забрави. Като огън ще мина през вас. И което остане, ще бъде меко като тая пепел. Но остават винаги и въглени, черни, неизгорели. Някога тая планина бащите ни се е купували с мечовете си. Вярата си няма да дадем. Вярата си няма да дадем. Където е посадено дървото, там гният и корените. Там гният и корените. Там гният и корените. Страхът ще доведе злото. Хората се изпокриха в миши дупки. Защо не види, че свирнята на гайдите ще ги сбере? Ще им върне силата. Хора! Хора! Родопа няма победител! Планината не е победена, хора! Планината не е победена, хора! Родопа няма победител! Родопа няма победител! Планината не е победена, хора! Планината не е победена, хора! Родопа няма победител!
Ага. Каквото имаше да казва Мит, ние вече ти показах. Нито един от тая долина няма да даде вярата си. Няма да даде вярата си. Няма да даде вярата си. Погледни тая планина, момче. Крепост е това. И до нейното сърце има 9 стени. Само първата от тях се нарича обща вяра. Но има и втора – общо минало. Трета – общ език. Четвърта – обща земя. Хвала на тия, дето паднаха на първата стена. Вярата. Те ни показаха как да браним втората, третата и другите стени. И другите стени. И другите стени.